Ама не. Хайде. Гостите има. Моля се, изтрии ги. Айде, почвай подред. Абе, сега аз. Чакай, започвам. 3, 2... Е така до мен са двамата рожденици. Баба, аз... Сам ще ни сме. Към дядо се обърни. Чакай. Чакай се. Краси. Дедовче. Цвета ти мърдни там. Хайде. Усмивки. Пак. Са по-хубави вече за светкавица. Хайде, усмивки. Гледайте насам, де. Едни Гоши. Не така. Гоши